Здравейте хора, аз съм Декстър Пипи. Тук с мене Алесоме, Кюстрак ви я бъркам са вече. И знаете къде съм, какъв е този странен сървър, който чакайте малко. Какъв е този странен сървър, който сме само ваната. Имаше преди хора, този сървър е за 12 човека, каза се, ако беше Daniel.server.opа, извиняй, Pro. Това е неговия неличен сървър, абсолютно неличен. Ще сложа IP в описанието. Добре, няма да сложа IP в описанието, да се знаете. Ако искате, не се знаете. Много щифли. Така, аз къв съм чатбот. Значи, за да бъда Сега, значи, за да бъда чатбот в този сервер, сме на креатив. Не, шит! Бързо да взема един дълъбеч, бързо. Не го оцеляхте! Сега ко направи? Аз не съм на гейммод. И ко? Не! Да, те! Майната че. Здравейте хора, това е неговия шибан спаун, който се бъгва. Чакай да съм на геймбот да ти оправя спауна. Кой прави такъв спаун с стени и с таван? Ти са му... Без да искам. Махни PvP-то на спауна. Да, хора, не изчитваме в този сервер, защото е на дайното сервер, не изчитваме всичките. Между другото, моля да му... Те. Добре. Имам въпрос. Майка, че... Искам да вляза! Ай, ще щупа мишката! Между другото, моля да ти бъда модератор. Аз съм помощник админ. F6. Аз просто мога да правя яки спаунове на креатив в моя сервер. Да, на самостоятелен мород съм си правил спаун. Кое бе? Теле. Ами то аз махнах половината сили и сега забелязваш, че ги чупя, теле. Да, добре, аз се тълпинявам. Значи искаш да ми кажеш, че в твой личен сервер не си построил ти спауна, са го да правили нанко-бананко, What the fuck? What the fuck? Защо те ти... Ма чакай, човек, защо те ти бъдат сървър? Ама аз те питах. Да ни кажеш после... Каква грешка е? Ако искаш ги махай. Аз да има грешка! Айде да сложим таки цветя. Грешка!
Да, знам. Не знам. Казвай ти. Не знам, казвай колко тук. Кой? Това да го чупим ли? Как така? Ела на тука. Пи. Пи. Ела бе, ела ще убия. Тука не може да те увеличи. За? Ела, чакай, излез от водата, стой ти. Чакай, имам по-добра идея. Влизай с тази дупка, влизай. Майната им, мятам ги в лавата. И на меча майната го мятам го в лавата. Ама... Къде те спънва? Чакай, хоп. Голстон. Ама... Махни се вече. Не. Дупката където е. Да. Това не е голстон, мака. И на това купчета спънва. Ама то ще спамни и тук горе, май. Карта и мост. Добре, покажи ми. Такива стълби. Ама що? Чакай, напрegi от друго. Напрegi други стълби, в смисъл, да. Окей. Не схвана. Добре, покажи ми се. А тука? И аз това. Кое? Като да. От кабелстон ли ще? Както винаги е ще. Да знаеш, че са такова разговор.
Ало. Купиш се, аз тук трябва да ти заглуша, нали? Да. Нали ще слагаме стълби? Ми тук ще има стълби. Да. Торчеви ще слагаш ли в ATS? Да слагам. Ти знаеш един трик в Minecraft. Значи, не знаеш това копче, което въртиш страниците нагоре надолу, нали го знаеш? Да, аз те го правя. Да. Те, всяко. Тук стори един парапет. Или виждеш. Аз ще го почна от тъст. Ма тук има едно дърво, събагам го. То може да са пали ченчи в сървъра. Може да са пали, ма не избухва. Да. Да, примерно. Също са. О, не. Обикновено са бъгва. Като слагам стълбич. Хубаво. Я да бях какво стана там. Тук що не го да правиш и ти. Чакай, аз ще покажа. Аз ще го направя, че училата. Хубаво, аз ще го направя. Бъгнат. Той на тук трябва да я разширявам, нали? С по колко блока ще? С колко блока ще? Стълбите. Аз се разширих колко. Ма то тук много ми причи. Добре. Ама аз ще бъда ли такъв чак на модератор? Ама аз мога да съм ти модератор без да... В смисъл, аз сега в момента като съм на креатив. Добре. Да. Да, знам. Не, централова кара е, после ще го такова. Дай да строим спална, а после ще го правим. Да украсяваме се, а после ще го заправим да е симетрично. Да. Колко трябва да ти разширявам още?
се рисува, качи. То май можеш... Не направи. А ти защо не сложиш пулгин за... Айде, тук да няма PvP. А чакай, бе. Аз съм нещо като помощник админ, защото имам право да пипам конзолата. Ама аз няма да си играя да ти провалям сървъра. Просто ако, примерно, ти си извън града и аз трябва да рестартна сървъра да направим нещо такова. Или ти май... Да. Няма да ти провалям сървъра. Теле, как му да помня. Пише бам с малки букви, нали? Ама... с малки букви пише, нали? Кой е опнат? Ами, направи го, може да го направиш, примерно, ние двамата да сме само, да се може да се сменяме, нали, да креатив и да не сме на креатив, а пак, те после ще може ли, ама чакай, мене като ма бамнат, аз после може ли да се върна. Ко трябва да е пипам, аз за което... На къде? А ти можеш ли реално да ги диопнеш само ли двамата да сме на креатив и на сървър? Ох, как се пише ела тук? Има някакъв в сървъра. Не, има някакъв ахон 40. Те ми списа. Не спо. Диопнахта. Как да та опна? Също бе без дето. Опнахта. Това е сървър. Шоп ще има ли шоп? Айде да направим Warpfoot. Чакай. Момент. Такова, кажи. И тук какво има? Ами от тук трябва да правим вход. Да може се влиза. Окей. Тей или не? Хубаво, а другата страна ще има ли вход? Да направим 4 входа. Как? Къде? Тук да разширявам ли? Аз го почвам. Аз за Warp Enchant знам. Такова като чиш на спавна си енчантваш. Ама всъщност то тук е. Реално аз тук реално сета хома и ако
пиша хора, ще отида и там долу на спача. Да, мене ма телепорта. Да, да. Аз пък на спална не мога. Добре. А ти може да направиш там в някакви команди нали? Да направиш. Примерно, да. Аз, аз и там долу сета хома, обаче не мога да се телепортна до него от тука. Можеш ли там, нали, където са... Да, ама не става, трябва, защото съм на спална. Къде съм? Чакай да вижда. Аба то това нещо, нали знаеш, че сега, че преди малко ти направиха реклама. Не реклама ми с server.pro направиха реклама. Казвам, че? Ето, Rainforest. Казвам. То няма среда това май. Какво правиш, бе? Чай сега, то беше те и я да ви го дам. Да, май те. Така ли е на турче? Ела да виж дали беше те. И аз всички ли са събрати? Так, так, так. Так, так, так. Само правя мерки с блок. Так, так. Аз ще ги щупя после остай. Давай. То тук има ли PvP? А може ли също да сложим книгите под земята под той, нали? А може ли да направим по-да... Чакай. Я да видя. Може ли да направим по-да и от това? От и това. Чакай, защо? От такова. От такова. Опа. Ма чакай, от тук, нали знаеш? Какво става? Гледай се. Тия трябва да ги щупиш. Чакай да я писа. Що не ги да правиш и ти тук едно входче да идваш? Ма то... Що не ги дръпнеш с едно назад, защото те е много бъгнат някакво. Ох, аз слагам торчовичи. Аз слагам торчови. Торчовите ги крият те долу. Ей те. Ей, не мой код иска да направя, трябва да питам тебе си пак.
Сървър е твой, не бъде в твой сървър да правя който си искам, нали, спавам. Не така, добре, или така, не значение. О, хелпвам. Не, аз ти хелпвам. Ама ти са крил осветлението, което направих. Ма чакай, ама то много бърдато, чакай, това трябва да е тук. Изобщо. И за какво тук ти са кри? Какво слоем? Аз чух слоем перални. Си изперем чорапите. Да. Аз ще експериментирам с нещо. Я? Нищо. А? Така. Ти пак служи на ковалния, ама да... Хубаво, дай, слагай се на ковалния. Ама ти си го обсипал с тако... Значи обсипваме всичко с наковалния. Ай, пигай, бе! Тъпо нищо. Ако искаш и ти, докато е на той, ти стоим една наковалня и ти. Тя чупи ли са или ти я щупи? То много претъпкано стана. Ти идваш да се енчантваш и заобиколям честове и влизаш на ковалня, дето си искаш. Поне Торини джуниори. Знам. Пода? Не ти ли харесва, човек, ти? Иначе аз се махам. Аз ти ме дреми, няма да го променя. Хубаво, ай ще го променя, ако в коментарите пише, че на някой не му харесва. Трябва, обаче понякога не трябва. Карай, да не ми пука. Той има 56-та ковали, а пък имаш една щупена. Какво искаш? Ти искаш всички тия са ти идеални, нали като... Защото аз искам и аз нещо да преваря. Аз, значи, в спална нищо не направих, освен уния клони с торчовици, дето ги бях направил по начало, друго не сложих. Па и да съм сложил нещо по твоя идея. Чакай! Така, чакай. Опа, не. Момент. Разбери. Къв? Карай. Значи до един левел, дете е трети пети.
Аз го инчантах на 5 левел. Тънче дреме. Колко е? Колко е? Колко да разширявам? Ценом викаш направо 5 км. Ти ще ми кажеш като направя 5 км. Аз не го разширявам много хубаво. После ще го доискусорявам. Това са подробности. Той има вещица. Прилича на Талибан. Мазен, селски, цигански, енчант, рум. Айде да сложим такова. Айде да сложим трансфер рум. Знаеш кой е трансфер рум? Сега си го измислих. И знаеш какво се прави в него. Значи, едни честове, навсякъде. И хората идват и примерно си решил, че имаш някакъв меч. Примерно, или не, имаш някакви работи, които са ти излишни и ги оставяш честа и някой минава и ги взима. Бедняк. В този сървър. Ако има някои добри хора, за някаква добра кауза, да ги оставят хората. Ама нали знаеш, че бедняците ще ги взема. Почуе, жена. Правили дребни модификации. Това са подробности. Подробности. Всичко е подробности. Да. Нали? Да! Харесва ли ти? Благодаря и ти. Един път нещо да оцениш. Обаче отгоре е пълна гробница. Чакай, имам една идея. Какво ще падат? Чакай, бъгнахте всичко. Имам една малка идейка. Така да турим един бикън, той да свечи нагоре. Кой ще кажеш? Имам малък проблем с етажа, който е отдолу. Ще трябва да го разрушим. За да свети бикъна. Правям. Нали трябва да свети бикъна? Не, чакай, остей го, бой да свети. Чакай, бе! Нищо не пое. За сега. Всичко е в мои ръце, бъди спокоен.
Всичко е в мои ръце, спокойно. Ну, и върка. О, да, работи, бро! Кое? Какво? Кое? Какъв цвят го искаш? Не! Не! Искам бикън. Аз днеска си ядох хамбургер в домашен. Че на тебе ти пука. Ти най-добре. Особено с това подобрение, което турих и тук. Още ли? Тото изпа... Човек, това спам ли е? Или някакъв гробница? Да направим... Чакай, аз знам какво целиш. Да направим гробница. Да, Пресли. Жди! 12 човека, които ще играят в сървъра. Тигре. Хубаво. Той сега си хубав. Аз ще живея и тук в ейта споена, ще се вкопая дупка. И ще живея. Не, човек, аз съм модератора, който живее до спална в планина. Почвам да работя по новия... Нашата къща на нас двамата къде ще? Щом не знаеш, значи ще бъде на планина. Ама нема дреми! Вече да. Аз заравнявам планината да я направим естествено. Това е едно ход! Чекам, че доста постана. Тя с планина не е планина, човек. Хубаво преси ги. Нали ще правя къща в планината? Чакай, тук открих една идеална дупка, в която може да се вкопая. Само тук ще запълним стените. И там задния вход. И ще направим тераска и живеем като мишки, съгласен? Ма ние ще го спретим, ще направим подземен мол. Какви кули правиш? Талибан на 3 часа, бич! Куража, приятел. Куража, дай една снимка, едно селфи да се направим, приятелко. Ела да я видиш, бе, ела да я видиш, бе. Ела да... Ма ти с текча пак ли с... Соня тъпия. Да, дето кабел стона е... Да. Нали ще правим някакви кули, човек? Колко снимам? Добре, аз след 39 минути пак ли ще правя клипа по 1 час, да го пускам за 15 минути да се качи в YouTube, а? Хубаво. Кой ще... Добре. Добре, прей си кулите! Защото аз не те разбирам.
Не разбирам твоята душа, отивам да правя къща. Сървъра ще... Ами отиди и ретни не та... Напред там нещо ста има. По-бързо. Само няма да го губим. Само няма да го губим, момчета. И момичета. О! Аз открих нашата брутална къща, колко е брутална. Не, човек, открих нашата къща. Дете е брутална, колко е брутална. Знам, че ме обичаш. Приеми ма такъв какъв съм. Аз не съм тук. Не е вярно. Ти така си мислиш. Готово! Направих го. Направих го. Къщата? Почти. Значи къща не е полукъща. Не. Да, на гейло тя правя. Ся. Не. Кой ще каза е лъжец? Ти лъжиш, аз не лъжа. Чай, трябва да се почиша носа. Купете си от Kaufland супер мултифункционални геймърски слушалки за цена от 9,99999 лева. Така, да ви се похваля, пичуи, днеска ходех във Варна и налетех в молчето и намерях пулсар. Влизам преди печаля, той обаче... здрасти, аз. Поздрав си, пич. Какво се търсиш? Аз му викам, ми CSGO на диск. Той. Сега, рачи, CSGO не слушай. Може да си купиш или коя си игра. Нали? Няма да правим реклами. Нали? За 99 лева. Ти от ли се приятел, тя си има и по-ефчината. Сега, значи, ме интересува, ама той вика, къде ако искаш си купува аз нали, карам на сила. А същия човек преди 2 минути ми каза да си купя тая игра. Обаче тя къщата не е грозна. Ама аз се обърках, тя нашата къща не е къща. Не, тя е жалко подобие на къща, която е доста яко. Няма се садваме. Какво ще... Какво? Аз също не съм чул. На мен па не ми хареса. Чао, хора. Ама аз още го продължавам. Остана с спаунера. Сега, ако искате, идите и гледайте моя клип, ще видите продължението на... от моя гледна точка на... Какво правихме после след като той спря клипа? Той преди малко, преди 2 секунди, той ви спойна какво ще прави в следващия епизод. Това е геймър. Добре, представи си, някой гледа мене и тебе. Той гледа от тебе, отива на моя клип. Моя клип се разбира, че ти ще правиш втора част
на същото нещо, как правим спауна, а не пресия. Аз сега та правя на лещик. Добре, няма да та правя на... Няма да та правя на лещик, хубаво, айджи. Няма да та правя на дрещик, приятел, значи тук никой не е дрешник. Само лещик. Купецата. Кули-були. Да, ела да виж моята къща. Защото аз, знаеш, че правя много професионални кули, които видях. Знаете ли откъде, хора? От книгата на Майнкрафт как да строим, защото съм нуп и не мога да строя. Това не е сад. Правя го заради вас. Каквото и нещо, бе! А това е един блок, който съм сложил тераса. И човек, как е такава кула, сигурно 20 блокчета, се държи на и такова вход, че и тук е те врязано в нея. Добре, аз ти запушвам кода и ще отворя един нов. Так. Какво? Не. Търпи са. И на всичкото отгоре тя не се ми тръчта. Айде седим вход. Седим вход. Та-да. Какво? Не. Не си би решил проблема. Аз няма да правя такова нещо, човек. Стоп. Не тейшим. Аз трябва да оправя на спаун. Вой, да, човек. Прецаках се. Добре, няма значение. Цак. Ето е професионалната врата, да знаеш. Виж как се направи вратата. Кой ще кажеш? Кое, бе? Не, бе! От качалка! Наблъскай с TNT. Аз все пак ще я наблъскам. Един стак TNT. Който кух. Кой ще стане, ако наблъскам такъв случай? Я да гледам. Дами и господа, абсолютно нищо не стана. Нифия. Къща! Ай, Терминатор 2000. Това къща ли е или кула? Аз се обърка. Опа! Малко се поразвихрех и пощупех спалда. Навсякъде. Много неща. Пода малко. Я да искам да снимам отлонките. Сега гледаш се обръщам, той обаче он е ги изчупил. Ко беше F2? Браво, е! Искам да се сложа на декстопа, я. Що? Я. Карай. Като играя. Изобщо не ми лагва. Не, сериозно, изобщо ми лагва.
Кой искаш с Intel Core i5 да ми лагва ли? За какво дадох 500 лева за процесор да ми лагва? Знам, той сървър е качествен. Сървър е качествен, да ми лагва. Китайска изработка е. Китайска изработка е. Айде да направим LARP кит PvP. Не, TeamSpeak. Не, смисъл не си... Разбираш ли от компютри, сървъри? Майнкрафт, игри, компютри, сървър. Значи... Кажи... Вече дал компютъра безплатно. О, ти работиш с руската мафия ли? Кой ти каза? Днеска стрелях с разработка за руските спецотряди в мола. Да, знам. Обаче днеска стрелях с някакво оръжие. Ма аз днеска да ти казвам, стрелях с едно оръжие, което е разработка за руските руснаци. Не точно, беше Airsoft. Не беше за китайските служби, за руснаците. Стрелях по едни кенчета. И съборях всичките 25 кенчета. Ами то беше толкова с максимума. О, знам какво да направим! Знам какво да направим, молята! Искам аз да го направя! А той не е със спавна. Jump! Няма да правиш LARP jump, просто да спавна натъпкваме един jump. Ами да! О, искам аз да го направя, че знаеш как ги правя. Може ли? Майнат. О, почвам да го правя. Пада тука. Так. Не, кое? Jump? Jump. Де съм? Не съм го мислял. Ба, ко ме интересува? Кажи как да направя, къде го направя тъпия jump. Jump. И как се качиш до там? А върху спавна. Искаш да направя нещо? Добре. А, не, shit. Глас. Казах, а не shit, защото се прецаках. Не мога да го джъмпна. А трябва да го дигам вече сигурно. Защото аз го увеличавам с по едно купче. И как ще... Добре, той ще се навре в спална, ще видиш, трябва да правиш тунели,
които вика, дали някакъв тунел и ти скачаш през него и влиза в Warp Enchant-а. Добре, правите джъмп. Да! Хората трябва да се забавляват! Какво? Искаш да ми кажеш, че този сървър ще правиш кандидатури там, ще кажеш Нанко, Манко, Челя, то, нито, мито и ще играе в този сървър. Що? Ох, кой искаш да ти помага? Мачето или правиш? Ох, Добре, бре. Добре, приятел. Клипа ми стана 56 минути. Диви дребе. Аз не си гледам клиповичи. И спирам клипа. Чао. Няма да им кажа чао. Проблем ли ще? Айде. Чао, хора. Аз бях диктор Пипи. Все едно не знаете аз, защото не го казвам в началото. Чао. Бъба, прич коцкачи. Не ме интересува. Гледайте